Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е четвъртък, 12 май 2016 година. Днес Народното събрание, както се казва, пусна референдума. Он е прословутият референдум, организиран от шоумена Слави Трифонов и сценаристите му. Подписката е организирана по-точно не е референдума. Също така, днес една от комисиите на Народното събрание пък прие законопроекта, внесен от Патриотичен фронт, известен като закон против бурките, забрана за носене на подобни облекла на публични места. По тези двете и по други теми, свързани с парламента, обаче във втората част на предаването ще говорим с госта ми във втората част на предаването, а гост за втората част на предаването ще бъде народният представител от парламентарната група на Патриотичния фронт и заместник-председател на НФСБ Борис Ячев. В първата част на предаването, а впрочем аз ще го питам него и за това, което сега ще чуете, защото там има също много неща, които да се кажат около законодателна дейност, но в първата част на предаването ще говорим за лихвари, монополисти и частни съдебни изпълнители, които, за съжаление, въпреки някои законови промени, въпреки шума, който се вдигна, продължават с произвола над гражданите на България. Лихвари, монополисти и частни съдебни изпълнители продължават с произвола. Това е темата за първата част на предаването. Надявам се скоро да я видим изписана на нашите екрани. А по-късно се надявам да се появи въпросът, който ви задаваме традиционно в нашата SMS-анкета. Въпросът е, имате ли вие, уважаеми зрители, роднини, близки, познати, които са пострадали от тези действия, от произвола на банки, монополи, частни съдебни изпълнители? Изписаха вече колегите и въпроса, и темата. Темата лихвари, монополисти и частни съдебни изпълнители продължават с произвола. Въпросът за SMS-анкетата. Имате ли роднини и познати пострадали от този произвол? От произвола на банки, монополисти, частни съдебни изпълнители и така нататък, свързани с тях лица? Знаете как можете да отговорите на въпроса в SMS-анкетата, като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или пък не. И сега, тъй като госпожа Веска Волева всеки момент ще влезе в студиото, преди това да ви припомня два репортажа от само преди месец и нещо за поредните така сведения, информация, оплакване, жалби срещу подобни действия на подобен произвол и едно кратичко интервю с народния представител от НФСБ Димитър Байрактаров, пък за законодателните промени, които НФСБ и Патриотичния фронт се опитват да включат. Колеги, първо видео. Най-често капаните, свързани с заробващия член от Гражданско-процесуалния кодекс, се залагат от частни съдебни изпълнители, фирми за бързи кредити и банки. Образували са производство по 417, издали са лист в полза на банката и след 5 години образуват изпълнително дело. Междувременно дълга от 25 000 главница е над 60 000. Абсурдната ситуация, с която се сблъскват всички потърпевши, които са осъдени по въпросния член, е, че получават изпълнителен лист преди започване на гражданските дела. Няколко банки отпускат, те не проверяват, защото са сигурни, че с механизмите, които разполагат в момента законодателно, те могат да си вземат и да те оглозгат до кости и да си приберат всичко, каквото са ти дали. Те отпускат кредити на психично болен човек, без да проверяват. Поредната жертва на член 417 от Гражданския процесуален кодекс е певецът Крум. През 2010 година частен съдебен изпълнител запорира сметките на музиканта и го уведомява, че дължи 100 000 лева. Този член 417 от ГПК, по който съм осъден по бързата процедура, не съм бил уведомен въобще, че срещу мен се води някакво производство и не съм имал възможността на защита. Припомняме, че народният представител от Патриотичен фронт Димитър Байрактаров искаше отпадане на член 417. Много съм благодарна на господин Байрактаров, Димитър Байрактаров,
който внесе законопроект за отпадане на голяма част от 417. На второ четене без никакви мотиви този законопроект не беше гласуван. През 2015 година над 1500 граждани са подали жалби за заведени дела срещу тях по смисъла на член 417, добавиха от гражданско сдружение Днес. Народният представител Димитър Байрактаров продължава борбата за разбиване на хегемонията на банките над техните клиенти. Той ще внесе предложение за промени между първо и второ четене в закона за кредитите на недвижими имоти на потребители, който парламентът прие на първо четене. Ако идеите му бъдат приети, ще се постигне равнопоставеност между потребителите на ипотечни кредити и банките. Ние ще предвидим създаването на така наречен финансов омбудсман, чрез който да се решават извънсъдебно такива спорове между клиент и банка, за да не се харчат излишни пари, да могат по-бързо да се решават тези спорове и да бъдат с най-благоприятен изход и за двете страни. Нещо, което се прилага отдавна в Европейския съюз, но в България странно защо е по-добре да се пристъпи към член 417 с частен съдебен изпълнител и да се съсипе живота на едно семейство. Ще бъдат отработени текстове, с които да бъдат защитени и гражданите, които купуват жилища на зелено, тъй като те са фактически най-честите жертви на такива ипотеки. Димитър Байрактаров официално поиска да бъде удължен срока за предложения между първо и второ четене заради сложността на закона. Само няколко гласа не достигнаха, за да бъде прието предложението, и то заради намесата на шефката на финансовата комисия от ГЕРБ Менда Стоянова, която нареди на всеослушание на съпартийците си да гласуват с въздържал се. Така, видяхте репортажите, тъкмо обсъждахме с моя гост, адвокат Веска Волева. Обявих ви, тя вече е в студиото. Добър вечер, адвокат Волева. Едва ли се нуждава от представяне, не за първи път гостува в телевизия СКАТ, включително и в това предаване, но все пак да кажа, адвокат Волева беше първият, ако не се лъжа, нали? Адвокат, първия, който успя да... Вече не е единствен. Вече не е единствен, слава Богу. Да. Адвокат, който успя да осъди първо една, а после и други банки по редица дела за безобразието, които бяха извършили с своите клиенти. Един от така най-последователните и упорити борци срещу това, което е изписано в темата, а то е лихвари, монополисти и частни съдебни изпълнители продължават с произвола и рекета над гражданите на България. Видяхме репортажа, сега там имаше, той стана на шума вече този случай, с певеца Крум, който, доколкото успях да се ориентирам, аз дори му е подправен и подпис, обаче те са използвали пак отново това бързото производство. Певеца Крум е подписан от дядо си, така, и във всяко производство се назначава, нормално производство, се назначава една графологична експертиза. Тази графологична експертиза взема сравнителен материал от певеца Крум, от дядо му и така, така и казва. Този подпис не е на певеца Крум. Само че нашите доморасляци не позволяват такова производство. Освен това в ГПК можеш човека, нали, да го уведомиш, като му лепиш, ама дали му лепиш или не му лепиш, това е друг въпрос. Нали? И се дава възможност за произвол до абсурдни положения. И той сега трябва да плаща, независимо от това, че това е дядо му, това може да не е дядо му. Може аз да подпиша вас или взема вашия апартамент. Примерно да е под тази схема. Аз сега ще ви кажа друго. Дойде една дама, жена на депутат от много високо ниво. От много високо ниво. Сериозно? Да. Продава ти магазините. Продава ти 3-4 магазини, тя каза, аз не съм вземала кредити. Не съм вземала кредити. На депутат се случва? На депутат на жената. И то на много сериозна персона. Не съм, казва, вземала кредити. Добре, дай, казвам, ще доказваме, но през това време трите магазина ти ги продават. И то на Бесеница. Каза, абсурдно е, не може да... Предполагам на Бесеница, ли? На Бесеница, както седя изпълнителите си играят, защото знаете, че те играят с банките, с паралелните им фирми и така нататък. И ние няма логическо обяснение на това, че тя не може да каже, няма къде да каже, че тя не се е подписала, че тя не е получавала тези кредити, че това всичкото е измама. Продажбата върви. И аз си казах, виждам обаче нашия тон режисьор ще влезе в студиото, което означава,
че има някакъв проблем с микрофона ви, а може би заради шалчето и микрофона е по-чава. Точно така. Ами, или го свалете шалчето, или го махнете по-настрани, точно така, да, колегата помогна. Може да не криете колегата, добре изглежда, оправихме микрофона, извинете. Давайте. Та искам да ви кажа, че тази жена е депутат от управляващата партия. Извинявам се, не е за злорадство, а може би трябва сега от такива неща да видят, защото когато им предлагаха други, аз не че сега пак ще правя пропаганда за НФСБ, за Патриотичния фронт, да. Но когато им предложиха това да се поправи, те послушаха Менда Стоянова, нали? Менда Стоянова, и не го поправиха. Както каза някой, какъв законодател? Законодател е Менда Стоянова. Значи една персона, един човек, от който... И изгоря една от депутатките от ГЕРБ сега, така ли? Тя не е депутат от ГЕРБ. Да, не е съпруга на депутат, добре. Но аз си казвам на нея. Сменете. Това не може да си за ушите. Ето ти казаш, че това е абсурдно. Добре си. О, не мога. Депутат от БСП. Лично той. Казвам, добре, аз каквото мога в тая ситуация ще ти помогна. Обаче ти си там, ти си вътре. Направи нещо. Не мога. Защо? Обяснете ми. Защо не може? Значи при мене идват хора, от които зависи всичко. И не го правят. Кой ги плаши, кажете. Плашат ги тези двама, трима, които стоят там пожизнено, които определят всичко. Ето, примерно, едната е Менда Стоянова, другата е Йордан Цонев, писна ми от него вече, нали, големия интелект. И да не говорим за още 5-6 човека. Това е. Всички острието останали на банковото лоби. Пушечно месо. Не смеят да се обадат. Така че така ще бъде. Ето, аз имам тук последни решения. Съм донесла прясни решения, в което са взели швейцарски франкове Пощенска банка, защото не дават да им изпишеме името, да им кажем името. Защо? Защото те пускат рекламите и плащат луди пари и никой не смее нищо да каже. И както виждате, сладникавите реклами върват. Как ще оправят бизнеса, как всъщност те провалят всичко в България. Погледнете сега само... Сега един закон, по който и ние можем да бъдем санкционирани, от това е закон, ако кажете, примерно, че ели коя си банка ще фалира, тя е в много тежко финансово състояние. Тук не говорим за това, обсъждаме конкретни казуси на конкретни клиенти на различни банки. Ама те няма да фалират, те така. Крадат. Как ще фалират? Добре. Как ще фалираш, така. Когато ти си дал един кредит някакъв си там в швейцарски франкове, без да си дал швейцарски франкове? Една обикновена семейна клетка в България. Погледнете. Извън нищожните клаузи. Осъжда банката тази въпросна пощенска. Първо да плати. Човека е дал повече. Надплатил е тези пари. 1786 швейцарски франка предстоящи недължимо платени, така доказано. 6414 швейцарски франка, която сума представлява надплатена сума, получаваща се при валутиране. Осъжда Юробанк да плати, обърнете внимание, 4410 лева още един път и още един път 26 000 лева. Всичките тези пари са надплатени по един банален кредит. Е, толкова тази банка е откраднала от този човек. Един момент, адвокат Волева, за да стане ясно. Тук има някакво дело, заведено срещу конкретната банка. Да. От нейн клиент. Чрез нас. Разбира се, чрез вас. Който твърди чрез вас, разбира се, пред че съда, е надплатил, че му е не взето. Само, че си е върнал кредита, ами е надплатил многократно и така. Имаме съдебно решение. Ето го на Софийски районен съд, ето го дайте за франкове. Това са прословутите франкови кредити. Имаме съдебно решение, то е от 2015 година, в което съдебно решение казват колко е надплатил човека. Надявам се, че няма егенета тук, нали? Няма егенета. Така, покажете само страницата, в което съдебно решение се твърди, съда го твърди, това не е вие. Вие сте адвокат, съда на едната страница. Решава. Колко е платил като кредит? Около 40 000 лева човек е надплатил. За колко кредит? За определен период. Сега ще го погледна. Ако искате, ще видим колко е надплатил. Да, защото ме интересува колко е бил кредит. Ето, 40 000 лева е надплатил. Да. 40 000 лева надплатил повече, отколкото е трябвало. Ето сега ще ви кажа.
ще видя сумата. Интересно ми е какво е съотношението, защото имаше случаи, в които му бяха на някакъв... Ето, значи, банка задължава да представи на кредит текущи нужди швейцарски франкове в размер на равностойността на швейцарски франкове на 100 000 лева. Значи, тя казва, че му е дала швейцарски франкове, а тя му е дала 100 000 лева. Така. 100 000 лева. 100 000 лева е бил размера на кредита. И за един... Човека се го е платил и е надплатил 40 000 лева. Той даже не го е платил още. Той от 2008 до сега... А той се го изплаща, така ли? Той го изплаща от 2008 до сега. Ето, делото е от 2012 година. Значи от 2008 до 2012 е надплатил, защото са злоупотребявали с това 414 и хората ги е страх. 417 и хората ги е страх. Значи за тези, това време, той е надплатил 40 000 лева. В процеса на изплащането процеса те са му взели 40 000 повече, отколкото е трябвало да вземат, ако нали, той се изплаща по график. Той се изплаща и... до края колко ще храна му вземат сигурно? И той непрекъснато, значи човека изпада в неудобства, в трудности, събира, взема пари, няма вече, значи заплашва го да му продадат жилището и той тогава идва при нас. И ние започваме да водим това дело. Ето, 40 000 лева от 2008 до 2012 е надплатил. Днеска дойде един ДСК-са, е взел 2008 година 80 000 евро, 80 000 евро е взел и почва да му вдигат. Лихвите и той изнемогва и подписва едно споразумение. Подписва го човека споразумението, пак му казва, че не е редовен. Аз поглеждам споразумението и познайте какво виждам вътре. Те казват, дерогираме, значи не важи стария договор. Той днеска взема 80 000 евро. С това допълнително споразумение. Той днес взема 80 000 евро. И понеже са притискани непрекъснато хората, понеже не разбират тази материя и за това се злоупотребява с тях. И той, когато дойде, викам, верно ли съм взел аз сега 80 000? Да. Оказва се, че той е платил по заема, който е от 8 година беше или там някъде. 2008. 7-8 години беше. Той вече е платил към 80 000 лева. Вече е платил. Тие 80 000 лева остават на страна, няма ги. Не се броят вече. Той получава нов заем. С допълнително споразумение. Злоупотреба с знанията на тези банкери някакви, нали? Говоря за ДСК-са. И човека сега е при нас и чуди как да излезе от ситуацията. Така, следващото нещо. Ето го човека, 2016 година е решението. На този човек му продадоха жилището. Той е с 4 деца. Съдя изпълнител му продаде жилището. Какво не правихме? Не спира. Продадохме жилището. Те заминаха за чужбина. Живеят в Германия с 4 деца, мият чини. Вижте какво става сега тук. Признава за нищожни клаузите, осъжда Пощенска банка. Човекът е завел дело чрез вас. Да плати. Съда решава какво? Осъжда Пощенска. Съда решава, че той не дължи тези пари, че той е бил редовен. А кой ще му върне жилището сега? Никой, той е в чужбина. С 4-те си деца. Той, че в чужбина няма значение, някой ще му върне ли жилището? Казва се Свилен Джутев. Ако е тук, аз съм готова да го доведа. Погледнете какво става. Извън неравноправните клаузи. Осъжда Юробанк така да заплати 9888 швейцарски франка, представляваща разликата от предварително договорните анюитетни вноски, заплатени от него и така нататък. Сумата 24 900 лева, представляваща недължимо платена поради валутна разлика между швейцарския франк и лева. И така нататък. Осъжда тук още една сума 5621. Този човек с 4 деца е надплатил. Ето го надплатил. Надплатили, ама са му продали жилището. Продали са му жилището, ние ще търсиме парите обратно, но какво от това? Той примерно има смелостта, силата, нали, така, убедеността, че ще спечели, но той вече не е в България. Друго искам да ви кажа. Обединена българска банка. Мое лично дело, на което ми вдигнаха лихвата. Аз заведах дело, спечелих го на първа инстанция, и казах, върнете ми, дайте ми парите, включително и тези, които съм ги плащала.
И те казват, няма да ти ги върнеме. И започнаха всеки Божи ден да ми се обаждат. Всеки. През ден ми пускат съобщения колко съм нередовна. През ден ми пускат това банката ли ви се обажда или фирма, как беше, колектор банката, за събиране? Банката. Банките имат също изнудвачи. Те са перфидни. Те не се интересуват какво казваш от среща. Те говорят едно и също нещо. Те ми отровиха живота една година. Днеска, вчера излезе решението. От два дена не са ми се обаждали. Ето го решението, което потвърждава на долната инстанция, което казва, че не дължа. Кажете ми, може ли едни имащи се за супер сериозни институции да изнудват по този начин българския народ? Ами, аз се боя, че въпросът ви е риторичен. След като се случва постоянно, очевидно може. Чухте какво казаха на пресконференцията. Там имаше участие на ваши колеги, на Дес Филипов, на граждански организации. Да. 1500 такива случаи, те знаят за 1500. Не са 1500, тия 1500, примерно, те ги знаят. Да, те съобщиха за тях, те колкото знаят. Са имали тази смелост да дойдат, са имали и, включително и тази сила, защото това е много работа. Тази работа не се върши просто за часове. Това е бавно нещо, мислове процес е това, аналитична работа и действително тя трябва да бъде добре заплатена. И нека пак тези горе, дето се бият за глупости, обаче са оставили народа си изоставен на произвола на съдбата, на произвола на банките. Нека да седнат това да се замислят. Потреса, което казахте обаче, че има потърпевши депутати, защото жена му като е потърпевшото, ясно, че и то е. До сега при мен е двама депутати, един от управляващите партии. И други са идвали. Но тези ми са непрекъснато пред очите, защото един беше на много високо ниво. А другия беше от опозицията. И не смеят. Не смеят да и двамата. Не смеят и двамата. Ето, обяснете ми. Обяснете ми, това са умни хора ли са? Свободни хора ли са? Зависи ли от тях нещо, след като не смеят да се обадат? Добре. Продължава да тече гласуването в нашата SMS-анкета и тя имате ли роднини и познати, пострадали от произвола на банки и монополисти? Знаете как можете да гласувате, уважаеми зрители. SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Съзнателно зададох така въпроса, защото ако го питам какво мислите вие за това и за това, мисленето си е мислене, когато човек отговаря на директен въпрос, имаш ли познат, ти самия дали си пострадал, имаш ли познат, а който е пострадал, отговорът е доста по-директен, 74% от гласуването, казвам. Това не е представителна изводка. Разбира се, но от гласувалите до този момент 74% казват, че имат роднини или познати пострадали от произвола на банки или монополисти. И като заговорихме за банките и за монополистите, стана дума за те наречените колекторски фирми. Там имаше доста шум се дигна за практиката на това да се тези монополисти или пък банките да продават дълга на фирма, която той наречите колекторски фирми, фирма, която трябва да събира дълга. Майя Манова си спомня като омбудсман. Там е ужасна работа. Хайде да поговорим за това и защо е ужасна работа. Сега ще ви кажа. Значи на една клиентка моя и продават, съдя изпълнител и продава активи, недвижими имоти. Обаче от колекторската фирма и казват, слушай, сега ще ти намеря купувач, ти ще си оправиш дълга, ние ще внесеме в банката парите и така нататък. И понеже жената е интелигентна много, обаче в същото време тя не е специалист по тия въпроси. И тя решава, че те ще направят, че направят голямо добро. Когато дойде при нас, аз си обясних. Значи, тези пари няма защо да ходят в банката. Ти имаш съдия изпълнител. Там има изпълнителен титул. Това е изпълнителния лист. Когато ти ги внесеш в банката, с която вече нямаш отношения, приключило е с изпълнителен лист, приключило е с заповед, всичко отишло при съдия изпълнител. Ти плащаш там, където не дължиш. Тоест, недължимо платени пари плащаш. Ма каза, не може да бъде. Значи това действително изисква доста юридически познания и доста практика в това отношение. И ние до ден днешен не може да убедим и знаете ли какво стана? Оказа се,
че тази дама от колекторската фирма работи с съдия-изпълнителя. Съдия-изпълнителя, те я подхващат от две страни и съдия-изпълнителя и казва: да, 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 продай си имота, ние ще го освободиме тук да си го продаваш. Ти го продай там. Аз обаждам на съдия-изпълнителя и казвам: защо вие лъжете жената? И парите не отиват при вас и вие ще продължавате да ги търсите отново. Тя каза: еми, тук е един служител наш, той, аз не знам, че той се обажда от така, така, така. Замута се работата. Обаждам се на колекторската фирма на тази дама. Тя вика: извинявайте, вие какво разбирате? Ще ми дойдете тук на мене, аз да ви обясня. Но какво ще ми обяснява на мене телефонистката? Шалчето обаче. Телефонистката от колекторската фирма ще ми обяснява. Вие не можете да си представите какви свински черва са това. Да не попаднеш. И ти не попадаш, защото не си плащал. Ти попадаш само защото си взел кредит. Поради нищо друго. Поради нищо друго. Влезеш ли, даже, значи, другия вариант е изобщо да не вземеш кредит. Изобщо, ето като този певеца Крум. Такива случаи, колкото щете. Значи, не си взел изобщо кредит. Обаче си попаднал. Къде ще се жалиш? Къде? И това, което много искам да го кажа, БСП, която говори социални пакети, социални дейности, социални това, ми това го прие БСП. Този ГПК го прие БСП. Янаки Стоилов, който от него не можеш да кажеш нещо по отношение защита правата на бедни, беззащитни и така нататък. Той прие това нещо. Той беше председател на правната комисия. Той покани банките, не покани никой друг. Разбирате ли? Значи това е един страхотен монопол, който ако няма воля горе при тези, при които не смеят да шукнат, вие разбирате за какво се борят? Само за тези заплати ли там, които им дават депутатски? Не мога да разбера. Говорихме за банките до сега, но много хора пропищяха пък от фирмите за бързи кредити. Те, на част от тях, виждаме рекламите постоянно. Фирмите за бързи, да. Аз не твърдя, може би част от тях работят относително коректно. Не обаче, работи обаче никоя. Много, много никоя не работи коректно. Никоя не работи. Сега скоро, чух, че кой е бил собствен на кеш кредит. Забравих, а пак някой от тия офшорките направи фирмата кеш кредит. Така. Там не е направено за да бъдеш коректен. Там е направено да бъдеш некоректен. И бившият министър на транспорта и съобщенията по времето на Сакскобургготски, първото правителство, което беше заснет на една яхта с прословутия контрабандист Иван Тодоров, доктора. Да. Поне ще забравили, кой аз ви напомня. Да, напомнете ми. Да, беше заснет там с друг биш министър на яхта с контрабандиста Иван Тодоров, доктора и компания. Да. Сега той... Та негова била кеш кредит. Той после напусна правителство, само се подали оставката, занимава се с частен бизнес. Бизнесът му частния... Моля ви, от заплатата... Не, от преди това е бил в частния бизнес. В интересния съвет е да бъдем обективни. Добре, съгласен. Но, него е фирмата. Питахте, че аз казвам. Да. Така. Искам да ви кажа. Те с тия общи условия вътре казват всичко, което е в техна изгода. Нали имате представа кой взима пари по 500 лева и по 200 лева и по 800? Значи, кои хора? Най-долното ниво. Тези хора, които не могат да си купат дърва. Тези хора, които не могат да се препитават. Тези хора, които не могат да изчитат един такъв договор. Изобщо. Добре, в такъв случай, значи, този тип услуга е необходима. В смисъл, даваш краткосрочен кредит, да, той при това положение, вероятно, то така и нормално се получава да бъде с малко по-висока там лихва и такси, отколкото банките, защото все пак не е обезпечение и прочие. Но ако се извършва коректно, това би трябвало да е нормално. Смисъл... Колко малко по? Колко малко не знам по. Колко малко по. Аз съм видяла примерно 1000%. Колко? 1000%. 1000% лихва. И сега нали имаше някакъв закон, с който уж го ограничиха? Значи, вие не можете да си представите какво може да се вкара вътре. Не можете да си представите какво може да се вкара. И не можете да си представите, там има арбитраж. Който арбитраж? Това са двама-трима познати юристи, нали, които правораздават по някакви кухни. Не се знае кой къде правораздава, никого не уведомяват. Защото в тези общи условия, знаете ли какво пише? Те са длъжни да позвънят. Иди момент. Не да уведомят. Иди да позвънят. Иди момент.
Това пък е друг текст на закона, който дава възможност на тези лихвари да използват те наречения арбитраж, обаче да го използват така, че другата страна на практика може и да не знае въобще. Арбитражът тотално е провален в нашата държава от тези неща. Тотално е провален. Вие не можете да си представите какво представлява арбитража. Вие утре, вие, независимо какво образование имате, може да си направите един арбитраж. И да решавате делата в апартамента си. Че аз какво гледам тогава? Ама аз какво? Не, шегува се, ама... Не се шегувайте. Така е. Така е. Едно инстанционно производство. Необжалваемо. Идват при мен, уж трябва да са двете страни, уж трябва двете да са съгласни, да са се подписали. Не трябва да са двете страни. Значи по тези общи условия ти трябва да му звъннеш. Ама той е отговорил, ама не отговорил, ама чул, ама разбрал. Няма такова нещо. Аз следващия път, когато не ви вдигнете телефона, ще покажа, че съм ви звънил. И така ще ви изпраска един арбитраж. Ма пък вие сте опитна, ще вземете да ме съборите, значи няма на вас да го направя. И знаете ли, значи оттам нататък няма обжалване на това нещо. Няма обжалване. Може да отидеш във Върховния съд само за нарушение на някои правила. Някои. Точно определени. Оттам нататък мор. Почва да изимат къщите. Я съм осъден, седно и на три инстанции именно. Едно инстанционно производство. Край. Това е. Стига, сериозно ли? Край, това е. Днес, като при мен дойде от Трявна, една чудесна семейна двойка, той е единствения България уста. Уста. Значи това е майстор. Майстор, да. Майстор. Това означава от старите занаяти. И носят едни договори, три договора, разсипала ги е банката. Разсипала ги е. Разбирате ли, той каза, аз не получавам малки доходи. А това расте непрекъснато, неплащаемо е. И накрая ще му вземат всичко. Той дойде с красивата си жена. Днеска просто няма обяснение. И той, най-интересно, той е дошъл тогава, когато е притискан, изсмукван, изцеждан, доведен до невъзможност. Човек точен, човек на бизнеса, който иска да си плаща задълженията. Поглеждам едно заглавието на едно ваше интервю от кога е? Този месец, 2 май, в Ретро го намирам, може и другаде да сте го дали, автор Мира Радева. Да. Чес, пещерата на Али Баба, 40-те разбойника. Чес е един от любимите ни монополисти в електроразпределителните дружества. Пък това защо така? Защо така сте заявили? Сега ще ви кажа защо. Защото аз на едно място искам Чес да ме включат сток. Аз лично. Защо? Защото хората обикновено не обръщат внимание на тия неща. Ако си юрист и то не е изобщо, а трябва да имаш все пак на глас. Нали? Платиш им таксата, платиш им втора такса, платиш трета и накрая почваш да плащаш инвестицията. Инвестицията! Боле? Значи плащаш му кабела, плащаш му това, плащаш му онова. Бе, ти нали му плащаш услугата? Нали му плащаш услугата? Вие не може да си представите инвестицията каква... за кое? Ми за това, че сложи стълбове, за това, че кабели, за това, абе, за всичко. Значи вътрешната мрежа, доколкото знам мрежата... Не вътрешната. Говорите за... Уличната. Ама чакайте, по закон не е така. Уличната мрежа. Аз съм приготвила да вода дело там. Но, значи трябваше да... Значи казвам, види, трябва да сключите договор, защото трябва. Ама защо трябва? Договора, нали знаем какво значи думата договор? Договарям се. Аз съм платила таксите. Отивам да се договарям, оказва се, че там е easy pay. Няма с кого да се договаряш. Договор е изпратен, ти си този, който трябва само да се подпишеш и повече да не се обаждаш. Има една европейска директива, която казва, не може да ти поднасят предварително написани неща, които ти не можеш по никакъв начин да коментираш, по никакъв начин да договаряш и накрая не щеш ли, това било договор. Защо това се нарича договор? Това е, би следвало да бъде някакъв административен акт на администрация, държавна, общинска и така нататък. Безконтролни, безумни права са им дадени. Нагли и нахални. И се опитах да отида в централата им, която се намира в най-новата, най-красивата, най-помпозната сграда в София. Това е на Цари градско шосе накрая, ако си спомняте, аз го казах тогава, тя струва колкото половин България. И тези чехи са се настанили там и долу българина нещастния не може да припари. Веднага се натърчаха охранители, секретарки, не знам, не може да влезеш. Изключено е. Ще ти пратят по EasyPay,
нещо, които ти, значи, роба, трябва да подпишеш и да им платиш. Аз съм платила примерно 2-3 хиляди лева беше за услугата. След това им платих 10 хиляди лева инвестиция. Чакайте, тази инвестиция тези... е тяхно задължение по закона, с пак го казвам, защото знам какво пише в закона. Ама разбира се, къде са тези там, които не смеят да се обадат и са готови да понесат на гърба си, на себе си да понесат това, което са измислили, нали? И не смее да се обади. За какво са ни тие там? За какво са ни? Да богатеят някои и да правят тези там... Изпишете телефоните, колеги. Да, продължете, да. Фотоволтаици, нали? Изкрили, изпокрили, не можеш да ги разбереш. И всеки прави закон, който му е изгоден. А когато става въпрос, нещо се направи. Действително, което е ясно. Без света го е решил. Аз го повтарям пак. Значи, тази френската банка, Société Générale, носи го това миналия път. България дава 17% лихва, във Франция 2%. Миналата година, превела съм го договор, 2%. 17% лихва по кредити в България. Да. Тук, а във Франция 2%. Банката е същата. 2%. Банката е същата. Банката е същата. Нали знаете какво е обяснението? Ма то в България риска е много по-голям. Да се махат, бе. Да се махат. Аз правя... Значи, като е по-голям риска, ще правиш по-малка печалба. А какво ще кажете за страничните фирми? Значи, Unicredit е направил... Не е направил една. Но много направил. Едната се казва Financing Consumer и така нататък. Отиваш... в офиса на Булбанк. А, да, толкова пари, да, ще ви дадеме, да. Веднага подпишете, така, веднага разреши директора. Човека ме пита, ма защо казва 40% лихва? Нали е забранено? Как 40%? 40%. Същите банкери подписват. И аз казвам, ама ти не си сключил с Булбанк договор. Булбанк пише отгоре, а по-надолу, с дребни букви, пише Consumer Financing. Което е някакво дъщеро, дори не се предполага. Което са си го направили, да. Което не си е банка, което е в същите офиси, което е в същите хора. Не банково дружество за кредитиране. И там правилата са други. До 50% може да има там някой. Там обаче също ползва 417, защото пък има друг тест, който казва, ако го завериш нотариално, пак ползва 417. Значи, как тези наглеци горе не желаят това да го видят? Как може комисията правната да гласува 100% за и 100% против следващия път? Кое ги накара? Кое ги принуди да стане по този начин? Чакайте сега, не го отворете за правната комисия, защото съм сигурен поне за един, че не е гласувал против. Християн Митев, нашия депутат от правната комисия, съм сигурен, че не е гласувал така. И в парламента той да. Ама вие нали знаете 100% гласуваха два гласа не става, да. 100% гласуваха за. Край. От онези, да. Така е. Сега, започваме да включваме зрителите, ама какво не остава тогава? За всеки кредит ли? Защото тотно на гражданите често се... Какво да търсят? Специализирана адвокатска помощ? А, да къде, порин, а какво да правят? Да отидат да бутнат тези горе тогава? Първият зрител, добър вечер. Добър вечер. Здравейте, вие сте. Кажете откъде се обаждате и задайте въпрос. Обаждам се от Варна. Да, слушам. Сега няма да ви обяснявам подробно, но TBI банк бях изтеглила 1200 лева, 1100 лева, впрочем, с лихвата 1200 трябваше да платя. Имам застраховка живот. Обаче сега не я признават. Тъй като аз се разболях много лошо, цяла година бях в болница и не мога да си плащам... таксата, нали, дет съм теглила заем, макар че бях станала гарант, но както и да не ви обяснявам по-подробно. Сега не ми признават тая застраховка живот. Казват ми, че нали, не съм се обадила. Но аз, когато първия път ме се обадиха, че нали, просрочвам заема, аз им казах, че съм в момента в болница и съм претърпяла операция на рак. И не знам какво ще стане с мене. И така цяла година и сега ми изпращат съдия изпълнител и не признават тая застраховка живот.
Кажете ми как да постъпя и към кого да се обърна. Адвокат Волева. Никак. Никак. Значи, минал е този арбитраж или 417. Жената не е уведомена и почва да й продават. Това е. Аз, значи, действително, хубаво е, ужас, да се види, хубаво е да се види конкретния случай, нали? Ма кой да признае? Значи, аз на тази госпожа ще кажа, престанете да се държите, като че на среща си имате Господ. Те да признаят, друг да признае, онзи да признае, този да признае. Абе, вие сте живи хора, бе, борете се за правата си. Значи, когато да, взимаш... Виждате ли, жената болна, те много често се възползват точно от такива ситуации. А вие знаете ли, че застрахователите обикновено са в един кюб? С тях. В един кюб. Не можеш да измъкнеш е толкова информация. Трябва дело да водиш, за да разбереш кой е застрахователът, какви са отношенията помежду им и така нататък. Да не говориме, че банките си правят застрахователни фирми. Алианс застрахователно дружество, мисля, че имаше такова и така имаше, нататък. Имаше, да. И да. Remote access not allowed. Следващия зрител. Добър вечер. Ало, добър вечер. Откъде се обаждате? Обаждам се от село Знаменосец, община Раднево. Искам да попитам госта ви. Да, адвокатката. Колко години давност има един договор към мобилен оператор? Защото аз съм потърпевша от финанс проколет. Писах жалба до прокуратурата и пак ми пратиха вчера от финанс проколет писмо. Вижте сега, първо не пишете до прокуратура. Голяма грешка е, казвам на всички клиенти, мислите, че прокуратура ще реши нещо. Тя не се намесва в граждански правоотношения. Само си губите времето, изтичат давностните срокове и не може да се защитите. Обикновеният давностен срок е 3 години, но не говоря за договора, говоря за падеж на плащане. Но всяко нещо трябва да се види конкретно, за да се даде правилна консултация. А до къде трябва да напиша? Ама трябва да ви видя нещата. Ами, ако трябва нещо да се свържа с вас... Значи не може така да се отговаря. Това са сериозни въпроси и трябва да се видят документите, да се разгледат, да се разговарят с клиента, да се разговаря. И тогава да се вземе най-правилното решение. Да, благодаря. Да, и аз ви благодаря за обаждането. Сега, уважаеми зрители, наистина не е правилният метод, а и няма да ви бъде полезен. Освен ако въпросът е по-общата, да може адвокат Волева да ви отговоря по принцип какво се прави в такива случаи. Конкретни казуси обаче, така с телефонен разговор по телефона през... Няма да бъде няма добра как да бъдат тази решени, консултация. Не, че съм... Аз пък ставам адвокат на моята гостенка, но това е така наистина. Няма как. Всеки казус има своя особеност, има там едни точици, подточици, буквички, които те са използвали, за да ви вкарат в капана. И няма как адвокат Волева да ви говори по принцип, защото пък може да ви подведе, нали? Точно така. Нали, това точно е... така. Човек трябва да уважава собствения си проблем. Когато, ето това искам също да кажа. Когато някой ми се обажда от някъде и вика, отговори ми с да и с не. Той седи пред документите си, той ги е прочел, той ги знае. Аз не знам, трябва да кажа да и не. В такава ситуация човек проваля собствения си интерес. Не го правете. Щом ви е важен интереса, особено големи заеми от банки, не чакайте, направете си една консултация. Пък след това вие решавате дали да водите дела, дали да не водите, има ли значение, няма. Но не седнем ли в диалог да се направи нещо с изчитане на документите, създаване на варианти, един, втори, трети, нали, как може да се помогне, няма вие самите да си помогнете. Не го правете. Това е най-лошия подход към проблемите. Другите клопки, които задавате... Гражданите обикновено не си дават сметка как ги предсакват с... масово имаме разплащателни сметки, нали така? Да, но аз преже говорите за клопка, ми си иска да ви кажа една клопка. Значи, когато една банка, правилно или не, в 90% от случаите неправилно, обяви един договор за предсрочно изискуем и започне действия с съдия изпълнителя, клиентите, хората, вместо да ходят при адвокат да се консултират, непрекъснато ходят в банката. Непрекъснато. И там ги лъжат по разни гишета. Значи аз им казвам това, вие като пеперудата. Непрекъснато ходите към лампата да ви изгори. И те им казват, добре, аз ще те оправя, плати толкова пари. Аз ще оправя, плати толкова, плати толкова, плати толкова. Само, че те нямат отношения с банката вече. Тези отношения са приключили и те са в съда. Те са в съдия изпълнителя. Те не дължат нищо на банката. Те го дължат
на нея чрез съдия изпълнител. Тоест, ако ще трябва да оправят отношение, трябва чрез съдия изпълнител. И какво се оказва? Оказва се, че те са платили вече свръх сили, са платили страшно много пари на банката, след което съдия изпълнител казва, айде, давай сега сумата. Междувременно са изтекли и много-много лихви. И така, ма как бе, аз платих? Ма не си платил. В правото това се казва, който плаща зле, плаща два пъти. Не бързайте. Преди да дадете пари, консултирайте се, да видите, трябва ли да ги дават тия пари или сте ги фърли все едно на улицата. Това е голяма уловка. Това в наказателното право обаче не се ли нарича пък измама? Другият въпрос е, че прокуратурата няма да разследва такива. Не оставете прокуратура. Граждански правоотношения. Значи, когато аз ти говоря и ти не го разбираш... Те са въведени в заблуждение. Ама не са въведени в заблуждение. Отиваш на адвокат и се консултираш. Както аз не съм инженер и не разбирам от тези неща, нали ще ходя инженера да ми помогне в тази материя? Да, не, предполагам, че няма сама да си поправите колата. Няма да си оправя, защото не разбирам. Това е положението. Ето, едно просто нещо трябва да се разбере. Простичко нещо. Даже преди да се сключат договори. Аз за друг такъв тън, ако не ще да ви кажа, сега ликвите много паднаха. Говорим по влоговете, обаче да. По депозитите. Много паднаха, някои банки вече станаха процент и нещо така. Много хора имат, страшно много хора имат те наречените там разплащателни сметки, карти и така нататък и прочие, които пък въобще не се олихвяват. Или се олихвяват с някаква така много мизерна сума. Мизерна, абсолютно мизерна. И в същото време, това не всички банки го правят, но някои банки им събират едни много така соленички такси, ако те решат, потрябва им кеш за нещо в момента и решат да изтегне от собствените си пари, които не се олихвяват, а банката ползва и ги дава като кредити на други с доста по-висока лихва и шиват едни такси, които са доста така соленички. Това какво е? Ами, вижте сега, няма кой да го контролира това. Няма. И тези дребни неща постепенно се увеличават, понеже малко, понеже да не се занимаваш, понеже, нали, си затрудняваш живота и плащах. Аз имах, примерно, един случай, 6 лева платих такса, толкова платих и на банката. Нали, трябваше тия пари да преведа. Толкова платих и на банката. Но имам дело, извинявам се, имам дело, в което един човек заведе дело за 50 стотинки. Значи, поздравявам го. За 50 стотинки. Въпросът е в принципа. Не можеш да злоупотребяваш по този начин. Тук не трябва ли обаче по принципа на някои съдилища по-на запад да осъжда не само да се възстановят разходите ми и за причинените ще нематериални и прочие щети, той се е губил време, морални и не знам какво си, като ги шибат да пътят още една доста хубава кръгла сума, почва да се замислят. Вижте, аз за съда ще ви кажа нещо. Когато първите дела се водеха, всичко беше шашното. Значи как може да водиш дела срещу банка и така нататък. И беше... Аз осъзнавам, че и на съдиите им беше трудно да го възприемат това нещо. Сега, особено софийските съдилища, където има страшно много дела, вече не е проблем. Всички съдии знаят. Има практика създадена и така нататък. И вече се знае по какви механизми банките лъжат. По този повод сега, дето вие ме попитахте за какво беше, за... Какво искате да ви обясня? За това, че ако ти надземат нещо и ти върш, сумата е малка, дали съда не може да ти пресъди обезщетение за прещу... И сега създадоха, има едно тълкователно решение, което казва, ако ти са ти създали проблеми, включително и в договорни отношения, те са длъжни да ти платят обезщетение за претърпени... Точно така, претърпени и щети, не е обществено. Какво се оказва в съдебната практика в начало? Казва, не може да го получиш, защото той трябва да е умишлено да ти е създал тези притеснения. Тоест, той трябва да иска на тебе да ти създаде притеснения. Точен човек, конкретен човек от банката, да е искал на Волева или на еди кой си, да и навреди. Това беше отначало. И сега е така. Още е така. И сега е така. Да се надяваме, че това ще се промени като практика, защото е малко абсурдно. Аз го намирам абсолютно несправедливо, абсолютно и даващо пак превес на правата на банките. Щом са постъпили така, ще си платят съответното обезщетение или там, каквото е, и следващ път няма да го правят. Добре, нека да продължим да включваме зрителите. Звънете и двете линии. Добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? От Пловдив. Слушаме ви. Преди
една или две, не помня колко години, прочетох една статия на адвокат Волева, която ми даде силна воля и аз да тръгна срещу тези монополисти. Много и благодаря. Не се познаваме, не съм нейна клиентка, но може би това ми даде сили да тръгна срещу ИВН. Може би ще успея. Вижда му се края. Това са за таксите тръби. От 10 години преди това нямам радиатори, но те продължават да си ми изпращат писма. Сега вече по-компетентна адвокатска колегия на потребителите се ангажирали. Да ви кажа, че абсолютно ви симпатизирам. Благодаря ви, без да ви познавам. Вие ми давахте този тласък да тръгна сама да търся. И наистина смятам, че така е редно. Всеки българин има чест, има достоинство. С нашите такси, с нашите пари, австрийския монополист ИВН дори си внася таксите на пенсионерите в Австрия. И забележете, на всеки 1 май или 1 юни пристигат австрийските им пенсионери на море у нас. А нашите не могат. Нашите пари, които са откраднати от подтъни, от гърбани, и ние с хора и ръченици ги посрещаме. Искам един път аз да ги посрещна, да си поискам това, което са ми откраднали през годините. И дай Боже да доживее и той момент. Поздравявам ви и ви благодаря за тази сила, за това умение, което имате, и в защита на хората работите. Аз, доколкото разбирам, и вие сте имали личен проблем, но дори да имам нещо ново, така да се каже, някоя изненада, ще потърся и винаги вас за съвет. Да сте здрава. Чудесно. Добре, много ви благодаря за обаждането и желая ви успех. Сега, австрийските пенсионери не са виновни, техни пенсионни фондове са просто едни от акционерите, едни от собствениците на ИВН или ФАОН, както би трябвало да бъде на немски език. Самите пенсионери нямат вина, че нашите на времето сключиха такива сделки по приватизации, по електроразпределителни, в вашия случай на топофикация, а и такива закони направиха след това, че им дадоха възможност така да се разпашат пояса, че да не крадат като, както беше казал поета, както и турчени някакъв право. Аз, например, искам едно нещо да кажа, което много интересно и от едно решение, много така ясно в две изречения е казано. В договорите има един текст, който казва: вдигам лихвата поради пазарни условия. Той то. Те си решават какво са пазарни условия според тех и така нататък. И това решение ти казва. Ние винаги сме го казали, на този път го има в решение, чудесно решение. На съда? Да. Какво са пазарните условия? По отношение на лихвата, пазарните условия са индексите. Индексите. Софибор, Юрибор, Либор. Те са паднали. Ако ще определиш пазарни условия, това са. Трябва да свалиш лихвата. Трябва да свалиш. А не да я дигнеш. И понеже много така наукообразно звучи пазарни условия, ние сега ще отрежеме главата. Пазарни условия, знаете колко е Софибора. Под нула. Толкова е Юрибора, толкова е Либора. Така, следващия зрител. Още малко време не остана. Да го използваме, уважаеми зрители. Добър вечер. Спрете звука на телевизора и говорете. Вие сте. Да, спирам го. Слушам и в момента говоря. Да, слушам ви. Да. Значи, има решение на казуса. Това беше миналата година в Сливен. Значи, бивш военен разстреля точно служителката, която му беше отпуснала заема. Сещате ли се? Да, само че това не е начин на решение да почнем да се стреляме. Нали, за това имаме държава, дявол го взел. И държава, която трябва да ги урегулира тези отношения, да направи много трудно възможни такива действия, едно на ръка. И второ, вече и съд, съдилища и адвокати, които да не защитят правата. Но при ясни правила, защото сега всъщност гражданите са почти без права, а пък монополистите имат всякакви права и така. За това говорим с адвокат Болева. Да, но ако такива случаи, стават ежедневно, значи служителките, които
правят такива злоупотреби, ще се замислят. Добре, благодаря ви. Благодаря ви, но не мисля, че това е начинът за решаване. Ако почнем да се стреляме, днеска един ще стреля, който утре ще стреля, друг ще стане мътна и кърва. Аз мисля, че адвокат Волева едва ли ще тръгне да ви съветва да решаваме проблемите по този начин. Нали? Не нали, но гражданския натиск и срещу законодателя, и срещу банките, и по юридически път. Ама не срещу банките, срещу законодателя. Така, да, да, трябва да се промени закон, да. Трябва да се промени законодателство на първо място. Права сте. Добър вечер. Вие сте, ще бъдете последния зрител за първата част на предаването. Говорете. Добре. Спрете звука на телевизора и говорете. Благодаря ви за... Откъде се обаждате? От Доспат. Слушаме ви, господине. Абсолютно не приемам доводите на гостенката ви. Добре, кажете защо. Тя не е никакъв икономист. Тя не е икономист, наистина прав сте. Аз съм юрист. Тя е юрист, адвокат. И дори да е юрист, тя не е и юрист. А, така. И защо така? Защото доводите са абсолютно... Посни. Добре. До тук чух само квалификации и не чух аргумент. Те каквото казва, аз съм бивш финансист. Член какво? Освен, че сте бивш, вие сте и човек, който въпреки предупреждението не си спря звука на телевизора, нали така? Да, спря го. Кога? В момента чувам якото. А, не. Да, не, нека говори човек. Не, няма да го оставя, съжалявам. Уважаеми зрители, бих оставил да задава въпроси, да задава въпроси, да изказва мнение, но не и три пъти да го помоля за звука на телевизора и да седи и да ме лъже мене и цяла България, че е спрял звука на телевизора. Айде сега, моля ви. Ако някой не знае, икономист не знае как се спира звука на телевизора, да си най-менеджерия. Но искам да кажа, всички финансисти мислят така. Те мислят, последен зрител. Последен зрител, да, слушаме. Добър вечер. Здравейте, вие сте. Те, значи, само ще кажа от кой край съм. Казвайте от кой край съм. Собствено тако, но много ви е добро предаването, абсолютно всичките предавания, които водите. Дано да е така. Мога ли да ви помоля да поемете една инициатива, защото, значи, което се хваща, захваща, де, по-точно, господин Симеонов идва до някакъв край. Ако може нещо такова, една инициатива, и благодаря на госпожа адвокатката за тия неща, ако може и личния номер, моя номер сигурно е изписан на дисплея. Ами... Страхувам се просто, че може още такси да наложат и тем подобни работи. Вижте сега, ако имате, ако имате интернет, напишете адвокат Волева, тя има страница в интернет, има и във Фейсбук. Сега не знам дали ще иска да се обяви е така просто личния номер. Не да се обяви, ако... Аз ще помоля от апаратната, ако виждат вашият номер, да го запишат. Ще ви го кажа от град Джева, съм Кърджалийска област, така че няма скрито покрито. Пате си от тия неща, казва са. Макар, че ме е на финал, но аз искам след като довърша, с нея да се видя дали няма как под някаква форма в Европа да си потърси правата. Така, добре. Благодаря ви. Проверете се пак в интернет. Напишете адвокат Веска Волева и ще намерите. Ще намерите и сайт, и телефонен номер. Там ме потърсете. Сега. Приключваме наистина, защото трябва да започне кратките новини втората част. Но вие казахте, бе, всички финансисти мислят така. Защо? Ами защото това е изгодно за тях. Всички мислят, кой знае как се образува лихвата и те трябва да образуват лихвата. А лихвата е образувана с тези обективни индекси. Казвам и ако се променя договор, трябва да зависи от тях, а не от това, кой как се излъгва от пръста. Това са обективните критерии. И както казваше мой приятел финансист, който много добре разбира тези неща, Любо Христов, той каза, те са измислили един базов лихвен процент, значи черна кутия. Не можеш да разбереш какво вкарват вътре. И той, Любо, ми казваше, че това представлява номера на обувките на директора плюс температурата навънка. Не можеш да разбереш. И когато кажеш по делата, какво включва този базов лихвен процент, ако е висок индекса, те като включва индекса, примерно 50%. Ако е нисък индекса, той има малко участие, защото имат възможност да маневрират.
както знаете, Барклис банк и така нататък, всички тия банки за мънички отклонения ги осъдиха и платиха милиарди, а нашите тук доморасли седат и седне, нали, изчислява си колко да му бъде печалбата и съответно така я вкара. Оня ден точно такова нещо стана. Значи, а, ние сме седнали тук, тук трябва да ви се дигне. Не, нашите планове седи. Какви са вашите планове? Вие сте бизнес образование. Значи ще го правите така, както ви позволява бизнес средата. В интерес на истината, нашата бизнес среда им позволява всичко. Ето това е. За да приключим това, което каза нашия зрител, господин Симеонов, да се обърна към него. Уважаеми зрители, има такива законодателни предложения внесени. Те са в няколко закона. Едното от тях е за въпрос на член 417. Те минаха през правна комисия, бяха приети, след това бяха отхвърлени в зала. Даже минаха първо четене. Бяха отхвърлени в зала. Сега отново ще бъдат вкарани, там има едни срокове, които трябва да минат преди да бъдат вкарани втори път. И ми укажете подкрепа, стига само у нея гидки, дето за гласуването, точно че не може еди кой си еди къде си да се открие секция, защото го домързало да се изпрати електронно заявление, електронно по интернет, да правят агитки, а пък ние си мълчим тук. Укажете натиск, съберете се, протестирайте, ходете по телевизията като те умните и красивите в кавички кресловци и да се преборим с това, защото на тях за това не им пука. Ограбените сте вие, ние сме ограбените, а те само дигат патърди и прибират грантове. Това да ви кажа по въпроса. Извинявам се, че вкарах малко партина тук, такова, но фактите са факти. Успех ви желая. Благодаря ви за участието в това предаване. Ще продължим да правим предаване по темата. Ще продължим и да ви помагаме. Се надяваме, че народните представители ще успеят да убедят своите колеги да приемат поне част от тези промени. Сега кратките новини и започваме втората част на предаването. Между другото ще питам госта ми във втората част на предаването, а той е Борис Ячев, заместник-председател на ФСБ, народен представител. Точно за това, за конкретните инициативи отново на Патриотичния фронт, дано и на други да са, за промяна на законодателството в тази посока. Иначе ще говорим закона за бурките, референдума, който днес мина през Народното събрание. Народното събрание пусна референдума, те наречени референдум на Слави. И така, гледайте ни сега кратките новини. И така, втората част на предаването, днес четвъртък, дискусионно студио в две части. Във втората част, условно съм обявил темата, макар че няма да говорим само по нея, парламентът пусна референдума, най-обсъжданата тема днес по всякакви медии, тук в телевизия скат, малко по-скромно обсъждаме, има защо, ще разберете защо, но все пак. А мой гост, както обявих още в началото на предаването, е Борис Ячев, народен представител, заместник-председател на Националния фронт за спасение на България. Народен представител, разбира се, при това положение от Патриотичния фронт, няма как да е от други. Добър вечер, господин Ячев. Добър вечер. Така, хайде да продължим обаче с темата, по която говорихме до сега с моя предишен гост, адвокат Веска Голева. Лихвари, монополисти и частни съдебни изпълнители продължават с произвола. Същия ще остане и въпросът, който ви зададохме в първата част. Можете да продължите да гласувате на номер, кратък номер 1914, като изпратите SMS с текст да или не. А въпросът е, имате ли роднини или познати, или пък вие сами, които са пострадали от произвола на банки и на монополисти. Виждате резултата, предполагам, господин Ячев. Ако не го виждате добре, аз поне не го виждам добре, че ме е далече, ще го видя тук на лаптопа и тук излиза. 81% на този момент на гласуването отговарят с да. И само 19% с не. Сега, нашите зрители знаят, че Патриотичен фронт беше предложил редица законодателни промени. Даже на първо четене минаха и бяха приятени промени в ГПК и Гражданския процесуален кодекс. На второ бяха отхвърлени, уж за да бъдат преработени. Какво правите от тук нататък? Между тук спокойно може да прибавите и моя глас към процента. Познавате ли или имате ли роднини, които са потърпевши от произволна монополистия? И познавам, и имам роднини. Сигурно не е новина, ако каже, че мой колега народен представител и ваш колега журналист Димитър Байрактаров също е един от потърпевшите от
телекомуникационни компании. Адвокат Волева спомена, без да каже имената, на един виден, каза тя, депутат от ГЕРБ и на един депутат от БСП, изгърмели пък от банки. Не, тук не става дума за кредит, става дума за произвол на монополисти и фирмите за цесии, т.е. за вземания, които си разиграват коня. И казвам го, защото не само, че не е тайна, защото с колегата Димитър Барактаров много активно, повече от година близо, обикаляме различни институции и се опитваме да ги накараме да заработят срещу монополистите. А иначе, още в програмата на Национален фронт за спасение на България, на, така, в първите още няколко изречения е записано, че битката срещу монополите във всичките му проявления, независимо дали става дума за топлофикации, ВИК, дружества, електроразпределителни дружества, телекомуникации, мобилни оператори, банки и така нататък, Национален фронт за спасение на България ще води една последователна и неотклонна битка. Една голяма част от нашите законодателни начинания са посветени именно на тази битка. Тук е така място да припомня, че огромна част от това, което ние вкарваме като законодателни предложения за законодателни промени, всъщност проистича от болката на хората, от реални проблеми. Аз мисля, че съм го споделил, но и промените в член 417 ГПК и други промени, които касаят и работата на различните институции, които трябва да гарантират правото и защитата на обикновения българин срещу произвола на монополите, всичките тези, цялата тази упорита работа, която ние вършим с колегите от НФСБ, от Патриотичния фронт, всъщност е подплатена с факти, с житейски драми, с истории от живия живот, истории, които са ни разказали, споделени с наши членове, симпатизанти, избиратели или просто хора, които търсят нашата помощ или са описани в писма. Между другото, днес в Народното събрание беше една поредна група от наши така, да го кажа, симпатизанти от Аксаково, които бяха много учудени, след като разгледаха Народното събрание, бяха и в парламентарната група в нашата стая и бяха учудени от изключително големия брой писма с сигнали, с жалби, с желание за помощ, желание за съвет, желание за разрешаване на някакъв проблем, които народни представители от НФСБ получават. Цели купчини и хората така бяха изключително впечатлени от това, че действително много хора търсят нашето съдействие. Но всичките тези проблеми, които са описани в законодателни инициативи, всъщност са неща, които са подсказани, идеи, които са подсказани от реални проблеми на хората. Продължава битката за член 417 ГПК, продължава битката за това монополисти да не могат да си изваждат изпълнителни листове и да тормозат хората след решение на така наречените арбитражни съдилища и неизмислени съдилища, които не са нищо повече от една група от адвокати, които се самонаричат съдилища и които могат да ви осъдят за каквото и да било вземане, без въобще да подозирате, без да сте известени, без, нали, по никакъв начин вие да сте наясно с това как, къде, кой срещу и кой води дело срещу вас, за какви суми. И вие разбирате, че сте осъдени, че имате да давате на съдия-изпълнител, когато същия той съдия-изпълнител цъфне пред вратата ви. За съжаление, тази промяна в член 417 ГПК, знае, че тогава много силно банково лоби, много силно банково и лобито на мобилните оператори се намесиха и се спря в пленарна зала този законопроект. Ние сега сме го подготвили и наново ще го внесем след задължителен период от 6 месеца. В същото време с колегата Байрактаров, с Христиан Митев, с господин Валери Симеонов и въобще с колегите от НФСБ готвим една серия от законодателни промени, които много силно ще ограничат произвол на частните съдебни изпълнители. Аз хванах част от разговора с предишната ви гостинка в студиото и действително ние ще направим всичко възможно произвола на частните съдебни изпълнители, техните действия, които в момента почти не подлежат на контрол, да бъдат много силно, техните правомощия да бъдат урязани. Това ще е една изключително жестока битка, може би също толкова тежка и жестока, колкото битката с
банките и с мобилните оператори. Продължава нашата одисея да накараме Комисия за защита на потребителите, Комисия за защита на личните данни, две комисии, два органа, които са призвани да защитят правата на гражданина срещу произвола на монополите, да започнат да работят по-активно. Освен сигналите, които непрекъснато препращаме, искаме Комисия за защита на потребителите, Комисия за защита на лични данни да прави проверки, да излиза с резултати и да наказва онези монополисти, които злоупотребяват. Ние се срещахме с представители на ДАНС, с представители на МВР, защото това е една огромна престъпна схема, в която може да бъде оплетен всеки един български гражданин. От вземането на кредит или някаква сметка към мобилен оператор, към ВИК, топлофикация или някакво друго дружество, мними или реални задължения, които нарастват главоломно с лихви, дават се на фирми цесионери, които започват да притискат, действат в стила на мутрите от 90-те години, колекторски фирми, да. Започват с обаждания, с заплахи, с посещения по домовете и такива резултати има, с притискане на длъжниците и се стигне до даване на лични данни, публикуване, използване на тези лични данни от ало измамниците, телефонни измамници, защото и те са намесени в тази схема. Ние се натъкнахме на фрапантни случаи, когато телефонните измамници, ало измамниците са наясно кой пенсионер, в коя банка, какво спестяване, в кой влог и се дават конкретни указания. Отиваш там при този служител, имаш такива, изтеглиш цялата сума и така нататък. Нещо, което... Става ясно, че тук участват в тази престъпна схема, участват и представители на банки. И подобни разговори водихме, подобна информация дадохме и на структурите на ДАНС, дадохме и в Комисия за защита на потребителите, Комисия за защита на личните данни. И ние не искаме да се решават нещата на парче, не искаме да разрешаваме отделни казуси, отделни проблеми. Казах случая с господин Байрактаров, защото това е един много показателен. Те не се спират пред човек, който е журналист и който има възможността през медиите да оповести тази престъпна схема, какво остава за един обикновен или възрастен човек, или живееш в малко населено място или по-далечни места. Искаме да разрешим целият този навързан възел от проблеми, които в крайна сметка конструира тази мрежа, тази схема от възможност за измама и за манипулация, защото там са банки, мобилни оператори, там са изтичане на лични данни. Всички знаем, че когато подписваш договор с една за съответно ползване на съответни услуги, било то кредит, било то телефонни услуги, получаване на електричество, вода и така нататък, ти подписваш договор с съответния монополист, който ти предоставя дадената услуга. Но обикновено там с едни по-дребни букви, нали, се записват едни общи условия, които се оказа, че изобщо не са общи за всичките монополисти, а всеки един от монополистите си измисля и си вкарва в документите, в тези договори, свои собствени условия, които не подлежат на никакъв контрол и на никаква корекция. Нито от Комисия за защита на личните данни, нито от какъвто и да било друг държавен регулиращ орган. И ние това се опитваме да направим така законодателно, че тези общи условия да са еднакви за всички, независимо дали става дума за банка, дали става дума за мобилен оператор, и ти да знаеш, че сключвайте ги договор с тях, те нямат право да прехвърлят твоите задължения към трето лице, да дават твоите имена, ЕГН, адрес, телефони на, лични данни на хора от твоето обкръжение, от семейството, и те да бъдат злоупотребени от колекторски фирми, от съдия, изпълнители и така нататък. Казвам тези неща, защото това е действително една изключително тежка законодателна задача, която така, аз съм оптимист, че тя няма да свърши бързо, няма да приключи и да се реализира, да даде резултат толкова бързо, колкото ни се иска, но водим тая битка в името на хората. Така. Ще ви покажа сега един репортаж, подготвен от колегата Теодор Ангелов, за заседание на парламентарна комисия днес във връзка с законопроекта на Патриотичния фронт, популярен като закона за бурките, закона за забрана на бурките. Колеги, ако сме готови с следващия видеоматериал, нека да го видим.
за законопроекта, който предвижда първоначална парична глоба от 200 лева, а по-късно по-тежки наказания, включително и лишаване от свобода за носене на бурки на обществени места, гласуваха всичките присъстващи 13 члена на комисията. Аз съм първо много щастлив, че с пълно единодушие комисията подкрепи нашия законопроект, защото става въпрос за един изключително сериозен въпрос. Въпрос, касаещ националната сигурност на България, въпрос, касаещ нашето духовно пространство, и много се радвам, че и колегите от другите политически сили проявиха своята мъдрост и, бих казал, своята отговорност пред държавата. Имайте на предвид, че 6 европейски държави вече имат такива, повтарям, не законопроекти, а закони. Мога да ги кажа. Става въпрос за Белгия, става въпрос за Холандия, става въпрос за Франция, за Испания, Италия, Швейцария. Така че, както се казва, ние вървим по стъпките на тези държави, които са, смятаме да ги достигнем в тяхното демократично развитие. А колко лева ще бъде глобата? Началната цифра е 200 лева. Оттам нататък става въпрос за много по-сериозни вече санкции. Да, за 1000 лева и нагоре. И разбира се, също така, когато се злоупотребява с това, и има и санкции за лишаване от свобода. Тъй като вие виждате становището на Министерството на вътрешните работи, аз така съм много добре възприемам това, което МВР казва по въпроса. Тези забулвания наистина касаят и националната сигурност на държавата, защото за това забулване ти не знаеш какво нещо се крие под него. Същото време аз твърда, че законът е доста толерантен, защото ако забелязвате, в член 3 се дава възможност на тези, които имат съответното вероизповедание, с тези забулвания да го правят в религиозния храм, но само в религиозния храм. Така че в това отношение аз мятам, че законът е изключително балансиран и добре примерен. Забраната за пълно покриване на лицата няма да важи за футболни фенове, кукери и участници в маскаради. Като друга точка в дневния ред, комисията разгледа законопроекта на Менда Стоянова, касаещ казанджиите и ракинджиите. Комисията прие законопроекта на ГЕРБ, но представителя на ощетените казанджии не е доволен от това. Комисията за пореден път подкрепи този несправедлив законопроект, който по никакъв начин не стимулира дребния бизнес, а точно обратното, убива го за сметка на лобито на няколко големи производители. Това, което не ни харесва, е, че те се опитват да ограничат тези обекти да произвеждат не повече от 10 хектолитра годишно, което са 1000 литра, и че ограничават обема на обектите до 500 литра. Това автоматично тя ги стара в неравностойни положения, защото тези хора са инвестирали, имат обеми и няма как с 500 литра да продължат да съществуват. А пък 10 хектолитра означават, че човека, който извършва тази услуга, трябва да свари на 30 или на 40 клиенти ракията, след което той няма право да вари, или ако им вари, те трябва да плащат пълна акцизна ставка. Е как клиента да разбере, че той вече е закъснял и че тази пълна акцизна ставка, която трябва да плати, се дължи на това, че преди него 30 или 40 човека са си свари ракията? Комисията изрази становище, че двата важни за родолюбците законопроекти може да бъдат допълнително прецизирани между първо и второ четене в пленарната зала. Така, два законопроекта, това е, разбира се, само комисия. Комисиите са работния орган, така да се каже, на парламента, комисията по регионално развитие. Т.е. това, че тя е приела нещо, още не означава, че ще мине през зала, но е факт. Да започвам с бурките, ако искате. Те е решен законопроект за бурките. Аз мисля, че това е един законопроект, който среща не само широка обществена подкрепа, среща и широка политическа подкрепа от повечето парламентарно представени партии, разбира се, изключение на противоконституционната партия ДПС и депутатите около групата около Лютви Местан. А, не сте прав. Има рев по разни медии на едни умни, красиви, не знам какви си, че това, видите ли, било глупост, било недемократично, но всеки трябва да може да ходи както си иска. И въобще, вие сте не такива лоши диктатори и прочие. Аз ще да пропусна, да. Добре, че ама не ги пропускайте, защото опищяха и създават впечатление, група, че са малка мнозинството. Група демократи, която става все по-малка от ден на ден. Групата около лидера на ДСБ Радан Кънев, но факт обаче, че това е един законопроект, който среща много широка обществена подкрепа.
Тъй като започна една вълна от предложения и от решения на общинските съвети в почти всички градове на България, и малки и големи, където като не навсякъде е удачно предлагането и приемането, т.е. не навсякъде има, има необходимост, има градове, където няма смесено население, има градове, където ромските махали, защото този проблем е особено актуален не само за смесените райони, актуален и за ромските махали, които са много силно ислямизирани, една част от тях няма така стабилно присъствие от ромските малцинства или от някои от другите малцинства. Има градове, където тази наредба от общинските съвети някакси не е на мястото си, стои малко нелепо. И затова ние решихме с един законопроект, който да важи за територията на цялата страна, да решим кардинално въпрос, така както е в част от европейски държави. Тук е моят колега Славчо Атанасов ги изброи 6, мисля, че те са 7 държави, но това са развити държави, европейски държави, държави от така наречената стара европейска демокрация. Ако тези държави са приели недемократичен и антихуманен закон, тогава тези държави са встрани от своите демократични традиции. Казвам го с ирония, разбира се. Извинете, но това са държави, които са много силно потърпевши от големите имигрантски вълни, от все по-защитилащите или ислямизация на голяма част от населението и които са обект на преки терористични заплахи. Добре, какво е толкова лошото на питат? На това да ходиш така като нинджа, само всичките да се виждат, ами това е религиозно право, те така си ходят от мънички, дет се вика тук в България, сигурно 10 000 години така се ходят. Извън демонстрацията, откритата и нагла демонстрация на едни религиозни традиции и символи, които се натрапват на останалите, и които не ги има в България. Да, които не са традиционни за България и за нашите, да, и за нашите мюсюлмани. Извън това, извън натрапването на едни традиции и обичаи, които са неприемливи за по-голямата част от обществото, най-сериозният аргумент, това е всъщност заплахата за националната сигурност и борбата срещу тероризма. Защото, както каза и Славчо Атанасов, не знаеш кой стои зад това покривало. Не знаеш мъж ли е, жена ли е. Системата на глобализация и на системата, европейската система на електронно следене, много трудно става разкриването на евентуални и превенцията, разбира се, готовността за предварителна защита срещу евентуални терористични заплахи, нападатели и така нататък. Така че каква е ползата от това, че в момента като част от стратегията за борба с престъпността и с тероризма, България се опасва с камери? Ако ти не знаеш този, който тези камери са снимали, кой е, как изглежда и така нататък. Тоест, липсва ограничение възможността за идентификация на персоната. Тук има като че ли още нещо, господин Ячев. Поправете ме, ако грешено, освен тези двата аспекта, този тип публикол, освен че не е характерен и дразни, не е характерен за мюсюлманите в България, то е много често и даже може би 99% на 100 случаите, демонстрация на отхвърляне въобще на идеята за светска държава. Този тип облекло е задължителен и е наложен там, където държавите са подчинени на шариат. И ако някой ми твърди, че е много демократично... Да, верския закон е над светските закони. Точно така, религиозният закон е над светските. Да. Ако някой ми твърди, че е много демократично, ако по този начин да натрапва включително, да плаща по някой да принуждава да се извършва тази демонстрация, ми е интересно тогава, кое ще е недемократичното в цялата тази история. А впрочем, господин Плевнелиев, нали се изока, че било недемократично да има някакви друг режим на гласуване извън Европейския съюз? Изключително недемократично било. Господин президент, е хубаво да прочете все пак европейското законодателство, защото в българското законодателство
е пренесен буквално един принцип от европейското. За евроизбори, избори за евродепутати, се гласува само на територията на Европейския съюз и съответно в консулствата на държавите от Европейския съюз, но не и извън. Т.е. само на територията на Европейския съюз. Това не е демократичния Европейски съюз. Старите страни членки са го въвели още преди ние да влезем в Европейския съюз. Това за сведение на онова демократично кабинет. Много примери. Още аз само искам да кажа, че всички останали държави от Европейския съюз нямат практика законова да разкриват безобразно секции, безогледно секции в останалите държави. Аз не знам, да разкриваме германци, германци, холандци, французи, англичани и така нататък да гласуват, когато имат избори в собствената си държава, да гласуват в България на различни секции извън секции, разкрити в посолство и в консулство. Няма такъв случай. За нито една държава. И в Гърция имаше наскоро избори, и за където да говорим, където има малко по-големи общности, защото сега говорим за англичани, но това не е някаква екзотика. Вие знаете, че има много български села, където цели махали, цели улици са населени от пенсионирани граждани от острова. Или французи, или италианци, но основно англичани. Така, че има милиони англичани извън Англия. Великобритания, доколкото ми е известно, няма това. Няма практика да разкрива безразборно секции, така както... И много странно тези милиони англичани не ревът и не се тръшкат, че страната е адски недемократична, да. Но отклоняваме се от темата, по която говорим. Аз исках за две изречения за втория законопроект, свързан с закона за акцизите и данъчните складове. Това е една... Така, един голям проблем, с който ние водим битка вече колко? Близо 5 месеца. Това е ограничаване на една вековна българска традиция, ограничаване на възможността да бъде реализирана гроздовата продукция, да бъде варена ракия в по-малки казани, така наречените селски казани, кооперативи, частни и така нататък. Една традиция, която много силно дразнеше монополистите и в крайна сметка беше прият тези поправки. Не е тайна, то стана и така публично оповестено, че е прият по настояване на монополистите от големите вин заводи. Между другото, когато се обсъждаше същия той законопроект на Менда Стоянова в моята комисия, в комисията, която аз ще имам комисия по икономическа политика, по един много странен начин изчезнаха другите два законопроекта, за които са предходни на законопроекта на Менда Стоянова. Законопроекта на НФСБ, всъщност внесен от Валери Симеонов и групата Народни представители от Национален фронт за спасение на България. Още преди нова година, мисля, че беше на края на ноември, началото на декември, и законопроекта на Мартин Димитров и Петър Славов, който е горе-долу същия, да отпаднат тези позорни ограничения, които убиват бизнеса с българска домашна ракия и слагат край на една над 10 вековна традиция. Беше разглеждан, не бяха внесени в комисия. Аз възроптах, заедно с колегата Димитър Байрактаров, се опитахме да осуетим разглеждането, но в крайна сметка с гласовете само на ГЕРБ в комисията законопроекта на Менда Стоянова, който не е нищо повече от едно йезуитско извъртане от отговорност, едно изопачаване в така един типичен премиерски стил, опит да се даде нещичко на недоволните, и в същото време да се запазят интересите на монополистите, защото тази поправка Менда Стоянова е точно това. Това е отпадат ограниченията за времето за варение на ракия, в същото време остават всички останали ограничения, които и се направят... вкарва още едно. Това за... И се вкарва още едно, да. Това за 10 хектолитра е изключително коварно и между другото... Който още повече връзва ръцете на собствениците на казаните. И между другото въобще не съответства на европейските изисквания и директиви, но това е наистина голяма друга тема. Това се отнася само ако си малък производител, който произвежда за пазара, а не такава фирма за лифтация казан, която извършва услуга. Борбата ни срещу този силно ограничаващ, този позорен закон ще продължи.
Между другото, ние имаме изключително много широко одобрение от Сдружение Българска домашна ракия. Хората са изключително благодарни за парламентарната подкрепа и политическа подкрепа, която ние даваме на тяхната кауза. Знаете, подкрепихме протеста, националния протест, който те направиха. Също време всеки от нашите народни представители е провел безброй срещи с представители на това сдружение и с техните структури, така че там нашата подкрепа ще продължи, защото ние действително така, възприемем това като кауза и сме, това между другото е също част от битката срещу монополи, защото тук става дума за монополи, монополисти в алкохолния бранш, хора, които с тези нерегламентирани и в същото време огромни, изчисляващи се на милиони левове и евро печалби, с тях купуват политици, купуват избори в полза на определени големи политически партии, за да могат отново да ползват тяхната подкрепа. Стигна се до там, господин Иванов, че когато се опитахме в централни медии да изразим нашата позиция, да господин Симеонов да даде интервю и да каже защо НФСБ е срещу този позорен закон, стигна се от там, от един централен всекидневник, главната редакторка, главният редактор да отговори, че не може да публикува и дума даже от нашата позиция, защото в противен случай един от най-големите алкохолни монополисти ще изпре рекламата, а вестник се издържа основно от тази реклама на алкохол. Цитирам думи на главен редактор. Което ме навежда на следващата мисъл. Има законопроект на НФСБ за намаляване на субсидията на политическите партии два пъти, но и с горен прак, което в резултат ще намали общата субсидия за политическите партии някъде. Колко беше, аз ви казах, миналия път го бях смятал. Абе, между 4 и 5 пъти по-малко пари ще получават партиите, ако този законопроект бъде прият сега. Сега чуваме, че мина през Народното събрание предложението за референдума. Там има една така много весела точка. Знам, че не обичате народните представители да дискутирате много темата за субсидията, защото тя е много сладка дъвка иначе за популизъм, но там се предлагат 1 лев на избирател годишно да бъде партийната субсидия. И сега като заговорихте, за това, че не милиони, а десетки милиони левове, един бранш само е готов да изсипе, за да се уреди подобно законче в негова полза, как мислите, ако се приемат тези много хубави приказки, да няма субсидии, да въобще да, нали, ако трябва на минимална работна заплата да стоите? Това е най-краткият път да се вкара една политическа партия, независимо дали е парламентарно представен или извънпарламентарно, в прегръдките на някои от монополистите, било то в енергетиката, в мобилни оператори, в банки, в производство на алкохол, производство на тютюневи изделия и така нататък. Производство на дрога, ако щете. Защото по този начин големите монополисти и мафията в България ще си напазарува на едро не отделни народни представители, ще си напазарува на едро цели парламентарни групи. Те някои май си ги бяха напазарували. Да, поставяйки ги в финансова зависимост. Чрез субсидиране на предизборни кампании, чрез субсидиране на партийна дейност на съответните политически партии, по този начин превръщане, придобиването на собствена политическа партия, собствена парламентарна група, която да пише и да приема закони в полза на това, който ги финансира. Затова ние от Патриотичния фронт предложихме нещо, което е много по-разумно, много по-работещо, намаляване на половина на партийната субсидия, т.е. хем да остане възможност партиите да получават субсидия, с която да са независими финансово, да издържат политическите си централи, да извършат определен тип политическа дейност, т.е. да са самостойни, да не зависят от големите, от хората с големи финансови възможности и фирмите. От друга страна, без да се отива в разточителство, без една партия да е в състояние да получава по 20 милиона на година. И както беше ГЕРБ в миналия мандат. Да, както ГЕРБ получава по 20 в миналия мандат, получава близо 20 милиона. И това прави в рамките на един мандат 80-100 милиона, които се харчат, Бог знае за какво, освен за избори. Нали, защото
80 милиона избори в България, могат да се правят, нали, през два дни. Така че ние предложихме нещо, което е разумно, което е работещо и което всъщност решава проблема. Намаляване на партийната субсидия на половина. И горна граница до 3 милиона беше. И горна граница до 3 милиона, да, защото все пак, нали, говорим за едно нормално финансиране на нормална политическа дейност. Защото знаете, когато гръмна скандала с КТБ, се оказа, че някои в момента представените в парламента партии са кътали бели пари за черни дни на лихва. Както последната бабичка реститутка тук от София, които изгоряха за няколко стотин хиляди лева. Да, те пари са дали, за да пари от партийни субсидии, които са били при високи лихвени проценти, преференциални лихвени проценти в КТБ и заедно с пари на отделни общини, помните община Бургас изгоря, пари на отделни висши учебни заведения. Всеки, който е проявил алчност и искал да натрупа лихви върху тези пари, които са дадени с цел да се върши някаква дейност, в случая с общините, това е част от бюджетите, трябва да бъдат изразходени в полза на хората, с политическите партии е част от субсидиите, които трябва да бъдат използвани за определени конкретни политически дейности. Всеки, който се е полукомил, в крайна сметка получи наказание под формата на това, че парите изчезнаха. Но аз ще ви провокирам сега с откъсче от едно изказване днес на Народното събрание. Господин Тошко Хаджи Тодоров, сценарист на шоуто на Слави, влезе на трибуната и в характерният стил, то на него, пък и в това шоу не е за първи път, то на непогрешимост и презрение към всичките ниши и към Народното събрание, ви на хока. Нека, колеги, ако сме готови да видим това откъсче. Трето видео трябва да ви е по сценарий. Повече видеа няма да пускаме, нямаме време, ще включим телефоните. Трето видео, готови ли сме? Вие за първи път може да докажете, че сте Народно събрание, което означава представени от хората. Можете да докажете, че представлявате хората, като се съобразите с искането на българските граждани и спазите закона, който вие сте избрали. Искам само да ви напомня, защото вчера бях втрещен, че точно в правната комисия възникна казус, в който се предлага да се махне въпрос. Само да ви напомня, че Народното събрание не може да маха въпроси, инициирани от граждани. Може да ги редактира. Въпросът за електронното гласуване беше приет тук. Но той може да бъде зададен на референдум, както всеки един закон, който сте приели, да бъде български граждани да бъдат допитани. Въпросът за електронното гласуване мина през референдум, който обаче, чието решения не са валидни, тъй като не събра необходимия брой граждани, които да се явят. Според закона, който вие сте приели, същия въпрос може да бъде зададен веднага на следващ референдум. Така че в момента вие наистина сте на исторически път да спазите законите, които вие сте приели, тъй като вие сте законодателният орган в тая страна. И ако законодателният орган в тая страна покаже, че може да потъпва законите, които той приема, това означава, че всеки български гражданин може да прави каквото си иска. Така. Гневни слова. За първи път можете да докажете, че сте Народно събрание, за първи път въобще от вероятно от както съществува Народно събрание, или поне от след 89-та година имаше предвид господин Хаджи Тодоров. И сте представени от хората, той после се поправя, но не се хващаме. Нормално е човек да за първи път на трибуната да се така притесни малко. Призвани сте. Но той говори всяка вечер пред голяма аудитория. Това няма никакво значение, все пак друго е. Трибуната, аудиторията, въпреки чупките и презрителните погледи, той си дава сметка, че там далеч не всички са корумпирани, далеч не всички са вкарани така като стадо, че има хора. Няма значение. Нека да не го обсъждаме, защото ще излезе, че проявявам някакво недостойно пристрастие. Няколко думи за референдума и за позицията на Патриотичния фронт спрямо този парламентът референдум. Одобри 6 точки, които бяха предложени за референдума. Защо го направихте и каква беше позицията на Патриотичния фронт? Ами, аз се опитам да бъда максимално сдържан и максимално резервиран.
да не проявявам като господин Хаджи Генчо ли беше, как беше? Хаджи... Аз го учета и да. Той като физиономия е известен. Да не проявявам същата... Да. Добре, Хаджи Генчо, да не проявявам същата липса на култура и уважение и същата липса на политическа и правна грамотност, каквото той демонстрира днес. Патриотичен фронт реши да подкрепи провеждането на референдум и въпросите, формулирани от организаторите на референдум, в случая собствениците на едно популярно телевизионно шоу, за да демонстрираме уважение към желанието и усилията на тези няколко стотин хиляди български граждани да могат да изявят волята си и предпочитанията си по определени според тях важни въпроси на обществото и важни въпроси, свързани с демократичното развитие на страната. Не е имало дебат да бъдем против. Разбира се, начина по който този организаторите събираха подписи, начините по който беше популяризиран този акт, начините по който са формулирани въпросите вътре в това искане за референдум, а и самите въпроси могат да бъдат обект на един много дълъг коментар. Вие знаете, че... Вие знаете, че по голяма част от тези въпроси Народното събрание вече се произнесе с законодателни инициативи. Част от промените в Изборния кодекс на практика предрешиха тези въпроси, които обаче ние решихме да останем, за да може действително хората на в един по-широк формат, какъвто е национален референдум, да си кажат... Въпросите са пред мен трети. Подкрепяте ли въвеждането на задължително гласуване? Това беше гласувано вече. Четвърти, подкрепяте ли да може да се гласува дистанционно по електронен път? И това беше също решено. В същото време има въпроси, които са откровенно смущаващи. Въпроси, свързани с избирането на полицейски шефове, шефове на районни полицейски управления, които да става през преки избори. И днес мисля, че колегата Димитър Байрактаров много резонно постави въпроса как, по какъв начин се организират избори за една длъжност, която е част от администрацията, една длъжност, за която човек трябва да има определени качества. И той много образно описа как една голяма ромска махала, голяма рецидинска махала прави избори за началник на районно полицейско управление, който трябва да ги следи, да ги контролира и да се бори с престъпността в същата тази циганска махала. Да, но това е по същество. Не са някои от въпросите, според мен са меко казано, крият много опасности. Ние гласувахме предложените въпроси по начина, по който те са внесени от организаторите на искането за референдум, с ясното съзнание, че ако утре има реакция от страна на Конституционния съд, който счете, че някои от въпросите противоречат на Конституцията, въпроси свързани с намаляване броя на народните представители и други въпроси, които касаят конституционни промени, ако Конституционния съд реши да вземе отношение, то тогава организаторите на референдума трябва да си понесат и съответната отговорност. Така че от нас днес въпросите за референдума и възможността да бъде проведен този национален референдум получи подкрепа. Нямаме много време, господин Ячев. Има още една подписка за референдум. Мисля, че Марешки беше събирал. Да, господин Марешки също е внесъл. Ако, от сега мога да кажа, ако служба ГРАО докаже, че са събрани необходимия брой подписи, ние също няма да възразим този референдум да влезе и да бъде проведен заедно с референдума от шоуто на Слави Трифонов. Абе, и там една част от въпросите са му меко казано странни, мене ако питате, но от друга страна ще си позволя да си кажа личното мнение. Браво, правилна позиция. В крайна сметка искат да се чуе гласа на народа, заповядайте, ще се чуе. Стига да се спазили обаче изискванията и процедурите да отговарят на конституцията. А само една скоба между другото, защото понеже преди говорихте за урязване на темата за урязване на някакви права на българи зад границата, просто като факт, когато се гласуваше
първи, също последния национален референдум, който касаеше най-вече права на българи, живеещи за граница, само 27 000 българи в чужбина упражниха правото си на вот и участваха в този референдум. Само 27 000. От всичките, там колко милиона се претендира, че живеят в чужбина, 2 милиона и колко? 2 милиона, 3 милиона, 4 милиона, истината е, че има около 1 милиона и 300 000. Българи са имали интерес към въпросите, свързани с референдума, който касаеше, между другото, основно права на българи, които живеят зад граници. Възможността за електронно гласуване, дистанционно и така нататък. Че една малка групичка от кресовци в България, може би 50-100 души, в чужбина още 20-30, увлякоха още 1000-2000, излъгаха ги да вдигат и те шум и да се представят от името на всичките тези 2 милиона души. Да, съжалявам, че... Очевиден факт, но... Съжалявам, че голяма част от българските медии, само с още едно изречение, не умишлено не дават възможност да се чуе гласа и на всички онези, които според мен са булшинство, българи, живеещи от години зад граница, в Германия, в Холандия, от остров Крит, от Лондон, от Париж, от Чикаго. Вчера имаше посещение на български журналист, който живее от години в Чикаго, издава български вестник в Чикаго, които са категорични, че никакви техни права не са урязани чрез нашия закон, чрез нашия изборен кодекс, и онзи, който има възможност, онзи, който има желание, има и възможност да упражни правото си на глас. Така че гласа на тези хора, позицията на тези хора трябваше да бъде чута. За съжаление, само телевизия СКАТ даде възможност на част от българите за граница да кажат и своето мнение. Извън тези самозванци, няколко души, които претендираха, че договорят... Свикнал сте, господин Ячев, ако не сте свикнал, свиквайте. При такива тези винаги, те наречените големи медии, масата ще се впусне в една открита, уж красива, умна, интелигентна кампания, също злостна, клеветническа и манипулираща жестоко хората. Не вие за първи път, обаче и на вас. Първият зрител, добър вечер. Добър вечер, господин Иванов. Изпишете телефоните, някои зрители ги знаят. Благодаря ви, колеги. Да, слушам ви. Разбира се, Саша Николов, съм обаждан от Белгия. Господин Николов. Привет на господин Ячев. Добър вечер. Искате ли добър вечер хартия, господин Ячев, евентуално за... Значи аз подкрепям всичко това, което предприеха Патриотичния фронт, депутатите в парламента, спрямо изборния кодекс, да? За закон, но за ограничаване на изборните секции в Турция, защото фалшификациите там са изключително големи. Но защо не предприехте и за подкрепа на определени групи от хора в Западна Европа, като нас, българските шофьори, които работим тук десетки и стотици хиляди сме, може би, постоянно в движение, и това го говоря вече сигурно 10 години, постоянно в всички предавания на телевизия СКАТ. И няма никакви мерки. Защо? Вие ето подкрепяте с Слави Трифонов инициативата на другия, на не знам си какъв там решихте. Чакай ме, ние сме хиляди хора тук. Кой нас ще ни подкрепи? Господин, на отгоре. Господин Николов. Има хора, господин Иванов, които са собственици на транспортни фирми. И от АБВ, и от БСП, така е, и от, да. и от ГЕРБ. И те никога не са повдигали този въпрос. Господин Николов, за да не губим време, момент, за да не губим. За да не губим време, с едно изречение ще кажа на господин Ячев, ако не знае за какво става дума. Не за първи път наистина по този въпрос се обажда този наш зрител и е прав, защото той казва, че много работодатели не им осигуряват време, кога да гласуват. Не спраща го с камиона, той казва, чакай, дай ми поне 6 часа да мога да спрея където има секции, там, нали, предварително да си задам заявката и да мога да гласувам. Не им позволяват и пречат наистина на стотици, може би и хиляди хора, които искат да гласуват. Но то го има и в България, той е проблем. Не е само за шофьорите в чужбина. За такава промяна настояваше той, само че да. Разбрахме ви въпроса, благодаря ви. Ето, аз предлагам да се открият на 4 места секции в България. Калотина, входна граница, Видин, Русе, Капитан Андреево, така че всички българи, които влизат в деня на изборите и излизат, да могат да гласуват, защото той трябва да прави почивка, трябва да прави пауза човека. Той не може да се отиде на мястото, където живее. Ясно, благодаря ви. Прекъсвам ви. Напредна ни времето.
Става въпрос не всички българи, а тези, които наистина работата е. Това е, те имат и някакви документи съответно, че това бе както беше на времето, а то и сега може би е така за моряците. С моряшки паспорти, че могат и така нататък да гласуват. Сега ясно, че няма как да отговорите така експромт, както се казва на въпроса, или можете? Ами, много е вероятно в вече приети текстове на изборния кодекс да настъпят някои промени. Така че, мисля, че това е възможност, върху която мога да се помисли. Действително, прав е господин Николов, че секции на изходните пунктове на КПП-та могат. Това са от типа на така наречените мобилни секции, в крайна сметка. Така че не... Технически мисля, че не е никаква възможност. Не е никаква... Трябва да се види технологично точно как. Да. Добре, нека да включим и още зрител, тъй като малко време имаме. Молба да бъдете кратки. Добър вечер. Спрете звука на телевизора и говорете. Вие сте. Добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? Иванов, от Руси съм. Слушам ви въпроса и кратко, наистина, моля ви. Моя въпрос е следния. В стил ретро е. През 90-та година бяха изчезнали 5 милиарда долара и Народното събрание направи комисия. Така? Да ги търси тия 5 милиарда. Как нито един политик не повдигна този въпрос? Тия същи хайдуци сега оказаха КТБ. Добре, ясно. Благодаря за въпроса. Като да дойде председател на... На кое? Добре, хубаво. Разбрахме, това ви беше въпроса. Последен зрител и ще отговорите на двамата зрители, господин Ечев. Добър вечер! Добър вечер! Чуваме ли се или се разпадна връзката? Разпадна се очевидно. Последна проба на другата линия. Добър вечер! Добър вечер! Вие сте на телефона... Радвам се, че успях да се свържа. Откъде се обаждате? От Божинци Габровско се обаждам. Редовен клиент, а не е така. Кратък въпрос. Да. Въпросът ми е такъв. Не е ли уместно да се помисли за провеждането на изборите в работен ден? Хубав въпрос. Благодаря ви. Да. Благодаря ви. Знам, виждам, че и двете линии звънят, уважаеми зрители, но виждате и колко е часа. Трябва да прекъсваме с предаването. Господин Ячев. Беше обмислена и такава възможност да се провеждат изборите в работни дни. За съжаление, в правна комисия беше отхвърлена по ред причини, защото това действително щеше да задължи работодателите да осигуряват, връщаме се към въпроса на господин Николов, да осигуряват възможност всеки един български гражданин да може да гласува, защото ние от една страна вкарахме като задължение това упражняването на право на глас, от друга страна трябваше да задължи. Разбирам, че мнозинството... Мнозинството отхвърли тази идея, беше обсъждана тази идея, че съвсем сериозно и в работните групи и в правна комисия. По отношение на 5 милиарда, аз се сещам не само 5 милиарда, и много други пари, които изчезнаха 90-те години, куфърчета на Луканов и така нататък. Сега ние... Тогава, когато се създаде парламентарна комисия за да разследва КТБ, аз мисля, че позицията на Патриотичния фронт беше много последователна и много откровена. Ние участвахме активно, искахме истината да излезе наяве. Всичко това, което беше дадено като документи и като доклад, в крайна сметка настояхме да стане публично достояние. Знаете, че господин Валери Симеонов беше инициатор на така наречената група за натиск, така е, да. Която, благодарение на която доклада на фирмата, която разследва къде са изтекли парите на КТБ, стана публичен и прозрачен. Да. Така че онова, което зависи от нас и онова, което ние може да свършим по отношение на търсене къде са парите от КТБ и въобще и от другите големи кражби на България, ние го правим. Само, че за тези пари, за които нашия зрител говори още от времето на Тодор Живков,
Огнян Дойнов. Огнян Дойнов, да. И така нататък. Май вече успяха да ги препарат, изгубиха им се съдите, минаха през офшорки, върнаха се част от тях като в приватизационни сделки тук. Парите откраднати от банковите фалити така, пък 90-те години. Да. По същия начин, нали, покриха се следите, за жалост. Тези пари не са изчезнали. Не, обвиняваме вас, защото вие не сте били тогава. Тези пари не са изчезнали. Тези пари са в част от сегашния, за съжаление, до някъде легален, стабилен, сериозен бизнес. Защото ако погледнете произхода на част от големите бизнес империи в България, произхода е точно в куфърчета на Луканов, в парите на българските външно-търговски дружества на Огнян Дойнов и така нататък. Да, и парите голяма част от децата и внуците на червената олигархия. Бивши червена олигархия. Да, те наречените кукловоди, които се готвят отново да напуснат май някакви нови политически проекти и спасители. Не знам, уважаеми зрители, ако още един път се излъжем, че ще дойде някакъв цар или падар, или пък какъв беше там ББ център, Бареков и прочие да ни спаси, и си вкараме такива да ни управляват, да не се сърдите, защото ще не ограбят пак. Само това казвам. Много ви благодаря за участието, господин Ячев. Буквално едно изречение и приключваме. Едно изречение за финал. Предстои ни интересна седмица. Другата среда най-вероятно ще бъде обсъждано и ветото на президента. С едно изречение да го кажа, Патриотичният фронт няма да отстъпи от това, което ние сме постигнали като промени в изборното законодателство. Ограничаване възможността Турция да влияе във вътрешните работи на България. А това, и според мен, е изключително важно, защото казват, че били малко, не са толкова малко, могат и 200 000 гласа да станат. Тоест, може да се окаже, че Турция директно ще определя кой ще управлява. Понякога толкова е разликата между едната група и другата, кой прави правителството. ДПС бяха балансор в положение на 20-ти няколко години, нали помните? И сега искаме не просто ДПС, ами директно със Семачик Ердоган да ни бъде балансор. Благодаря, че ни гледахте, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия СКАТ. И понеже зрители ме питаха кога ще говорим за икономика, за фабрики, за работни места, утре темата ще бъде точно такава. Ще говоря с един добър български икономист. Може ли да бъде рестартирана българската икономика и как?